Темата ни днес – как да сме в добри взаимоотношения с близките. Как се създават и разпадат връзките, взаимоотношенията. Ние градиме нашите връзки, нашите взаимоотношения. То е ясно, като на физическо ниво се ражда човека, децата се раждат и ние поддържаме връзки с тях. Обаче, освен този физически план, има и един друг, който е невидим. Това е духовен план, духовен аспект. Аз искам днес да хвърля малко повече внимание на това нещо. Какво всъщност се случва в невидимия свят? Защото много често душата, влизайки в тялото, изпълнява точна програма. И в тази програма ние, реално погледнато, имаме договори, с които, слизайки, изпълняваме всъщност тези програми. Майки, бащи, един път сме били майки, друг път сме били бащи, трети път сме били синове и всъщност сменяме ролите си. Днес ще си поговорим малко повече за ролите, за това как могат да бъдат тези взаимоотношения подходящи, добри, защо са ни тези взаимоотношения и какво ще постигнем с тях, ако направим така, че да разберем повече за тези взаимоотношения. Така. И първото най-интересно нещо, с което искам да започна, е да ви кажа, че всъщност роднините или нашите близки, всъщност нашите близки може да не са наши роднини, една малка оговорка, защото близките означава, много често ние го разбираме като роднини, но по принцип близките могат да са не роднини също. И защо ни се случват близките да идват близко при нас? Защото ние имаме работа с тях. А най-често това се случва, когато детето се ражда, защото човека трябва да се грижи за детето. Понеже на духовно ниво има договор това да се случи, за да може по най-лесния начин душата да натрупа опитност, когато имаш близък човек. Нали? Има и такива програми, когато душа слиза в тяло, когато нямаш близък човек и си самотник, тогава роден е продължаваш, но това са отделни мисии. Нека да се върнем в този случай, в който имаме близък човек до нас. Много често този близък човек, нашите родители, са най-добрите ни приятели. Всъщност те ни навреждат като цяло най-много. Много често при мен идват хора, които жени, които имат проблеми с майките. Съответно има мъже, които имат проблеми с майките си, има всякакви варианти, но знайте, че тези хора, нашите роднини, са най-добрите ни приятели. Особено, когато ни нараняват най-много. Много често отсреща, когато го кажа това нещо за първи път, отсрещната страна е: ти луд ли си? Как може човекът, който най-много ме е наранил, да е моя най-добър приятел? Ами, това е така, защото на духовен план, когато се подписват договорите, за да могат да се изпълнат тези опитности, за което ще стане малко по-натам дума, никой не се съгласява по договор да дойде и да ти нарани, да те нарани в физическия свят, защото това е травма. И всъщност се съгласяват най-добрите приятели. И говорим на духовно ниво. Така че това е един от принципите, в който ако ние се дигнем малко повече от егото ни и от материята, ние всъщност ще разберем, че тези записи, тези програми са строго специфични. Обърнем ли се към духовността, ще разберем повече за това и ще се обърнем с уважение към нашите родители и всъщност към хората, близки хора, те може да не са роднини, които ни нараняват най-много, защото останалите не искат да го направят, понеже трябва да изкупят това, че на физическо ниво страда човек, т.е. те са го наранили и след това трябва да си го платят това нещо. И то така се случва. Хората, които ни навреждат от близките, от роднините, най-много това са нашите най-добри приятели. Колкото по-бързо го разбереме, толкова по-добре
ще ни се отвори възможността да получим информация от божествените енергии. Има много думи, които могат да се облекат това. В това, защото ако имаш външен враг, всъщност ти имаш в себе си противник. Ако намериш външен враг някъде в външните хора, то знай, че противник е вътре в теб и трябва да го намериш и да го освободиш. Другото, което е, когато сме в военни действия, да кажем във война, ако всъщност ти мразиш врага си, всъщност ненавиждаш себе си. Така че, ето ви го огледалото, което работи много добре в вариант, в който да търсиме всъщност проблема в нас. И веднага ви давам първото упражнение. Темата за нехаресването е изключително важна. Ако вие разберете на физическо ниво как работи това нещо, ще си я ползвате всеки ден. Или в случаите, когато наистина не харесвате дадена ситуация, събитие, действие. И веднага на темата. Ако не го харесваме това, което ни се случва пред нас, това означава, че ние го притежаваме вътре в себе си. Ние имаме ключът. Виждаме ключалката, ключът и го разпознаваме в нас. Иначе никога не бихме го разпознали. След като го притежаваме в нас, това събитие дадено, което не ни харесва, ние е хубаво да работиме на физическо ниво с него, за да го махнем. Да, верно, имаме и много методи и работя с тях за това как може да ги махнем тези кармични зависимости, които ни се натрупват, които ги имаме, но то е един принцип, когато ти не знаеш какво да направиш, всъщност седиш и буксуваш на едно място. Нали, това го правим с енергийни, с методи, в които всъщност използваме духовността, за да влезнем в тънките нива, в които да ни позволят да прекъснем тези кармични връзки. По-натам за методиките. Нека се върнем в нехаресването. След като имаме това нехаресване в нас като ключ, който седи, ние винаги ще отключваме ключалки, които ни се случват. Точно за това има и принципа на повтарянето. Когато не се справим с дадено нещо, идва повторението. Партньор, след това сменяме същите качества, същите неща. Работа сменяме, по същия начин ни се връща абсолютно същото и не знаем откъде ни идва. Всъщност причината е вътре в нас. Може би по-любопитните, любознателните от вас вече го знаят това нещо, но много е важно да го спомена, за да мога да си го работите всеки ден. Ако притежаваме това нещо вътре в нас, това означава, че Вселената ни показва този човек от вън, който ни предизвиква. Това е нашия най-добър приятел в случай, с който сме подписали договор. Да може да разберем всъщност, че проблема е в нас и да почнем да работим с него. Ако преминем и не го отработим, ще се появи друг наш приятел, с който сме подписали договори, за да мога да си вземем нивото. Той е като на магнитен принцип. Кармата е това. Кармата означава да имаме повтарящи се действия, докато ние не се свържеме с духовния свят, за да го отключим това нещо. Или да го изчистим. Нашите взаимоотношения с роднините представляват точно това нещо на планетата Земя, да може да изчистиме тези връзки и взаимоотношения, които сме натрупали назад във времето. Как може да изчистиме тези неща взаимоотношения, които не ни харесват ключалките? Е когато разберем, че ние това нещо го прилагаме към някой много близък наш човек. Ето ви го разковничето. Разберете ли го това? Направите ли го? Постигате абсолютно всичко. Изчиствате най-близките. Всъщност това е смисъла на човешката игра. Ние да изчистиме взаимоотношенията с най-близките. Ако се отдалечим от роднините, които са ни всъщност по дефолт нашите най-близки, реално погледнато, Вселената веднага ни предоставя близки, които не са роднини, за да може ние да си отработиме и да изчистиме нещата, с които е дошла душата. Защото кармата какво означава? Кармата означава да се повтарят дадени неща и ти всъщност да избереш как да реагираш. Защото само в реакцията
в избора на това как ще реагираш, дали ще реагираш с страх, с безстрашие, дали ще реагираш с приемане. Ето това е изпита, който всъщност човека е хубаво да вземе, докато живее в планетата Земя, с тези натрупвания, които има. Как ще реагираме на дадено събитие? И тук, нали, разковничето, което ви казах, всъщност, като го притежаваме това нещо, да разберем, че ние го прилагаме към някой много близък наш човек. Може да е роднина, може да е много близък наш човек. За да може да го махнем от себе си, ние всъщност трябва да разберем, че трябва да първо да спреме да го правим. И нека първо да спреме да го правим, да обмислиме. Ако ни се повтаря в ежедневието, помислете си, ето ви го веднага упражнението, помислете си днес, вчера, нещото, което не ви харесва, което веднага ви набива в глава, може да споделите отдолу в коментар, какво е било то, и ще видите как всъщност не същото действие, но подобно вие прилагате към някой много близък ваш човек. Може да е мама, тате, може да е дядо, баба, по същия начин. Може да е работодател, може да е работник, колега, може да е братовчет, друг роднина. Може да е човек от улицата, магазинерка, магазинер, който много често се виждате. Може да е приятел. Така че първо спираме да го правим към него. Може да е непрекъснато, примерно навън, когато караме автомобил, да псуваме и да псуваме всички по дефолт. Познавам такива, между другото. И кажа, аз така си го правя от кеф. Защото така ми е окей. В смисъл, не влага нищо лошо в това нещо, обаче думите са, те се материализират. Всъщност човека не разбира, че докато изрича тези неща, всъщност той сътворява нещо, което рефлектира върху него. Спирайки да го правим това нехаресване към другите хора, ние намаляваме и приключваме до известна степен с проблемите, и това до някаква степен започва да изчезва от нас този проблем, да се освобождаваме от този проблем. Обаче появи ли се обратна връзка от Вселената, че наново се случва, това означава, че ние имаме още работа. Което означава, че ние сме наранили този човек, към когото го прилагаме това нещо, този близък наш човек. Затова втората стъпка, която да направим, е по-силна. Пак тук не говорим за енергийна практика, тук говорим изцяло за физическо, на физическо ниво. Спираме да го правим, след това ментално първо разбираме къде сме сгрешили, къде сме постигнали лошия резултат. И втората стъпка е да отидеме при него и, както се казва, да му се изповядаме. Те е наречената прошка. Прости ми, моля те, всъщност разбрах, че аз съм сгрешил, когато преди време действах така към теб, и всъщност това нещо чак сега го разбрах. Намерете си изразните средства, без да се извинявате, защото когато човек се извинява, той всъщност реално погледнато става по-слаб. Принципът в този тип разговори е да поискате прошка. В прошката няма извинение. В прошката има осъзнаване за това, че вие сте наранили дадения човек. Може да му го кажете. Когато му го кажете, тогава всъщност това ви олеква. Всъщност вие ставате по-нисък от него. Ето как работи, нали? Как в реакцията, кармичността, как се изчиства. Когато се свързваме с духовността, духовността е това, където се потиска егото, т.е. егото го няма. Когато ти си по-нисък от тревата даже. Слава Савирокова, няма да забравя никога, казваше, който иска да напредне в духовните нива, той всъщност трябва да стане по-нисък от тревата. Тогава има такива богови нива. И това е принципа, приятели, в който вие като отидете и си изповядате, кажете на човека, че всъщност сте сгрешили, това нещо излиза от вас и всъщност не ви яде цял живот, защото всяка дума, която кажем, която се запечати, всъщност остава като печат в нас. И това нещо ни яде и ни изяжда отвътре. Затова едно така споделяне
едно изповядване, точно затова и църквата използва принципа на изповядването, ние всъщност може да го използваме към нашите близки, нашите роднини, ако според вас сте ги наранили. Затова най-добрият вариант е, за да изчистиме себе си, да изчистиме натрупванията в нас, за да имаме добри взаимоотношения с близките, най-добрият подход и метод е първо да изчистиме нашите връзки с мама и тате, т.е. с най-близките ни хора. Мама, защо? Защото тя ни е родила. Майките имат винаги връзка с децата си. Т.е. всички хора на планетата имат майки, което означава, че имат връзки. Тези връзки, ако не са чисти, започва да страда детето. И след това, ако не са изчистени, започва да се предава от поколение на поколение. Майката е толкова силна, че с примерно една ревност само може да влуши до такава степен нещата към ревност към съпруга, към мъжа. До такава степен може да влуши нещата, програмирайки детето, че то да почне да страда, да боледува и за същото време може започне да страда и мъжа. Ако ревността е изключително силна, тогава се получава безплодие на детето, което се предава под поколение на поколение. И всъщност тогава започва да страда рода. Това са тъй наречените умиращи родове. Родове, които са изчезнали. Това е защото женският принцип е бил изключително силен. Този принцип, в който се появява, т.е. няма я вече тази любов между партньорите. А любовта по принцип може да бъде на много нива. Примерно божествената любов е един аспект. Втори аспект може да е на любов, свързана в партньорски взаимоотношения. Сексуална, различна. В работата. Майка, син. Виждате ли колко много различни видове любов може да се случат. Обаче ако жената по някакъв начин, по принцип, избере, да кажем, взимаме секса, като вариант, в който не я удовлетворяват, което веднага автоматично си прави заключение, че мъжът не го обича, и т.е. аз думата обича не я харесвам, но няма привързани чувства като любов към него. Мъжът по същия начин, който в женска енергия може това нещо да го направи, тогава връзката се срива и тогава няма никаква любов между партньорите. А всъщност, истината е, че партньорите могат да минат на други нива на любов, ако искате, обединяващи се към детето. Ако искате, обединяващи се към приятелството. Тоест, свързвайки се даже с божествените нива нагоре. В комуникацията могат да се разбират много добре и всъщност само едно нещо да не име наред, да кажем секс. Но могат да се обединят в много други нива. Тогава имат шансове да върват в една пътека, която е успоредна. Т.е. двамата са успоредни. Защото когато са с кръстосани интереси, те винаги напред във времето ще се раздълъчат до такава степен, че могат да прекъснат тяхната връзка. Тогава кармичността между тях с последователни действия всъщност изпитанието за тях е как реагират на тази ситуация и дали могат да изправят, да върват успоредно напред, да се дигат в мъжката и в женската енергия заедно да бъдат, т.е. да си помагат. Защото реално погледнато всъщност пътя на двамата заедно е андрогинността. Андрогинността, в която мъжът и жената, ще колко интересно, ние се раждаме, обаче единението е божествената енергия, която е съвкупност от мъжката и от женската. Обаче ние идваме на планетата Земя разделени, т.е.
Смисълът на любовта е да събере противоположностите, т.е. противоположностите между мъжа и жената. Затова обединението между мъжа и жената ражда любовта, т.е. тази андрогинност, която ще открият божествените енергии. Всеки един човек може да си го направи това нещо вътре в себе си, ако разпознае мъжката и женската енергия в себе си. Т.е. ако примерно си е самодостатъчен по някакъв начин. Между другото, има такива енергии на планетата Земя, които идват. Много често това са хора, които са под аркана на девятката. Те са самодостатъчни. Те получават информация за самодостатъчност. Или картата на аркана е отшелника, който сам си осветява пътя. Изключително интересно. Но се върнем на принципа, нали, в който мъжа търси жена, за да може жената и жената търси мъж, за да може да открият принципа на любовта, защото противоположностите се привличат, а където имаме противоположностите, без да се смесват, ето малко влизаме в темата на близнаците, на душите, на сродните души, на близнаците, които принципът е за срастването. Ако го има това обаче срастване един в друг, тогава душата страда. Точно за това принципа на това да открием близките си и да минем следващото ниво е когато се разделичим един от друг. Защото когато сраснеме, когато заобичаме или когато се влюбиме, изпитваме изключително така чувства на любов към ближния, да кажем, един баща може да обича или да е влюбен прекалено силно в сина си, това поражда агресия. Защото крайността поражда агресия. Прекаленото привързване активира в индивида агресивно състояние и поведение. Много често в такива ситуации термина, думата е силно обича, силно мрази, точно този, в който всъщност силната обич поражда силна агресия. И това не е балансирано, защото ти така не мога да откриеш творческите енергии. Кармата в взаимоотношенията между партньорите, между роднини, между близки е точно всъщност каква е реакцията. Какъв ще бъде изпит. Понякога майка, дете в следващия живот си сменят ролите в единия да изпита майчини чувства, другия да изпита чувство като дете. И тук е много важно всъщност да разбереме какви са ролите. Тоест майката и детето, особено майката, да кажем, ако е по-разумна, да не влиза в ролята си, ако детето е по-малко, но след това, когато детето стане разумно, могат да си сменят ролите. И те го правят точно поради тази причина, поради която, че преди време или в минали животи, те са си сменяли ролите. И всъщност обръщането на кармичната програма, която изпълняват, е точно реакцията, която ще направят, за да могат да спрат, а не да се обвиняват една друга. Защото когато си сменят ролите, никога не могат да имат чисти взаимоотношения. А смисъл на чистите взаимоотношения е когато едната изчисти и използва принципа на смирение, на търпение, на изслушване, на принципи, с които могат наистина да се изчистят взаимоотношенията с това мълчание, с изслушването, което е принцип, в който ти говориш много по-малко от партньора ти. Ако близките са ни в нашия дом, то реално погледнато това е проблем. Когато близките са далече, тогава те вече не са близки, ние изпитваме чувство на любов, това за което ви казах, когато имаме събиране на противоположности,
за да си вземат уроците. Обаче, когато близките са близо до нас, ние много често изпадаме в такива кармични уроци. И много често кармичните уроци или този магнетизъм, който аз го казвам, е силен, особено при партньорските взаимоотношения с едни силни чувства, за да може един да не избяга от другия, а на всяка цена да реагира или да му се види каква ще му е реакцията, за да разбере на духовен принцип дали си е взел урока, дали ще се освободи на кармичен принцип от тези взаимоотношения. Така, Ани пише: кои неща ни пречат да имаме нормални отношения? Егото ни или е голямата спирачка? Няколко са нещата, които ни пречат. Това са първо това всъщност, ако ме питаш мене, това е гордостта. Защото гордостта е свързана с контрола. Ето ги едни от първите неща, които ни пречат всъщност да постигнем добри взаимоотношения. Ако сме прекалено горди, ако егото ни е прекалено силно, ако желаем да контролираме всъщност това, което се случва в нашия живот, ние няма как да постигнем и да имаме добри взаимоотношения с нашите близки. Тук бих казал, че за да постигнем добри взаимоотношения с нашите близки, ние може да овладеем добродетелите. Една част от тези добродетели са всъщност да имаме доверие между партньорите, между близките. Нали, доверие, вие знаете, не се изгражда толкова лесно. Доверието, когато човек може да ти се довери, когато ти винаги си бил реагиращ адекватно, точно в тези взаимоотношения. Ако човек е изпитвал по някакъв начин провала в взаимоотношенията, доверието може да се наруши, да се загуби. Другото, което се сещаме, е значимостта. Ако партньорите или близките са значими, това също изгражда до голяма степен изчистване на тези взаимоотношения и може да имаме много по-добри взаимоотношения. Петте принципа на любовта мога да ги спомена още един път тези от вас, които не ги знаят. Те, разбира се, са и повече, но аз ще кажа само тези пет принципа, в които ако ги прилагаме много често към нашите близки, партньори, близки, родни, тези хора, с които общуваме, тогава ние ще имаме изключително добри взаимоотношения. Първият принцип, това е винаги да споменаваме или да казваме по една добра дума към човека срещу нас. Тоест, нека да го хвалим. По някакъв начин да видим доброто в него. Да кажем добри неща за него. Второто нещо е да прекараме качествено време с този човек, партньор, роднина. Качествено време, в което сме само ние. Нали, няма други дразнители. Третото нещо е докосванията, което при партньорските взаимоотношения е много важно. Всъщност и при майчините взаимоотношения е изключително важно. А защо не и при бащините взаимоотношения? Докосванията, които на физическо ниво носят наслада и радост. Третото така. Значи имахме добрите думи, качественото време заедно. Четвъртото нещо е подаръците. Как може да направим така, че малки неща
да ги подаряваме на нашия любим. Даже не е необходимо да струват прекалено скъпо, така че той да се радва. И когато ние го правим това много често, тогава го учиме и него да реагира по същия този начин. Петото нещо е в сферата на услугите. Нека да направим така, че да дадем услуга на този човек. Не говоря за платена услуга. Нека да направим така, че ако той е добър в дадено нещо, нека ние да свършим една част, да го отмениме в нещо, което той върши непрекъснато, но така, че да може и ние да свършим качествено тая работа. Ако спазваме тези пет принципа, винаги ще имаме добри взаимоотношения. Това е едно от изключително важните неща, които исках да ви споделя. Много може да се каже. Исках в рамките на един час съм си избрал няколко неща, на които да говоря и концентрирано. Разбира се, че мога да работим и с енергийни практики, като рейки, като медитация, като радиестези, като прекъсване на кармични връзки. Но пак ви обяснявам. Не е необходимо да стигаме до тези неща. Първото, което трябва да направим е на физическо ниво да работим. Т.е. да осъзнаем процесите, че нашите близки са нашите най-добри приятели. Много често тези, които ни нараняват, са нашите най-добри приятели. Марио Стоянов, възможно ли е според теб да бъдеш близък с човек, който пристъпи границите на нормално поведение? Аха! Марио, благодаря ти. Един от принципите да запазим взаимоотношенията и да ги държиме е точно това нещо, да държиме близките ни на страна. Нали? Това е разковничето как и защо не е хубаво да се привързваме към близките и към роднините. Така или иначе ние сме си привързани. Ние имаме тази връзка. Аз обясних, майката има връзка с децата си. Всички хора на планетата Земя си имат майки, което означава, че имат непрекъсната връзка. Изчистването на тази връзка е изключително важно. Ако може да го направите от разстояние, в дистанция, много често голяма част от хората бягат тази връзка, но тя не е чиста. И тогава Вселената предоставя на човека партньор или партньорка в противоположния пол, за да покаже на човека, че има работа с майка си. Тоест няма чисти взаимоотношения. Или много често, ако са далече хората, че надуми главата. Два са принципите, с които може да подхождаме в този случай. Първо е с уважение. Затова е казано уважение към майката, защото имаме непрекъсната връзка. Уважение към майката и как да го направим така, че да хем да не се потиснеме, а да се позиционираме правилно, защото така иначе ще ни изяде отвътре. Втория вариант е как да направим така, че да не обидиме, да не осъдиме, да не огорчиме нашите родители, нашата майка. Защото като работим с майката, изчистим с майката, после идва бащата, после идват всички роднини. Аз съм го правил това нещо, искам да ви кажа, че не е лесно, но работа. Работа, работа, работа. Ти имаш, казваш къде си сгрешил, прошка искаш прошка и продължаваш напред. Ако Вселената ти праща хора, които като обратна връзка, хора, които да те накарат да се замислиш върху това, къде ти си сгрешил и ти мисловно отидеш към майка си, значи не си изчистил нещата. Или към баща си. Много често травмите идват от родителите. Проблемите, примерно алкохолизъм, пиене. Проблем с майката. Изчистване на майка. Не мога да си намери човек партньор или партньора, изпада в обсебване, в ситуации, в които тормоз.
и другия партньор не му харесват нещата. Еми проблем с майката. Разбирате ли? Във всяко едно отношение, първото търсете проблема с майката. Изчистете проблема с майката, след това изчистете проблема с бащата. Вижте, дали този проблем не се предава през поколения, т.е. той се предава с поколения на поколения, но вижте дали и бабата не е проявявала такива черти, които проявява майката, които предава на внучката, на детето. Вижте, разгледайте назад, питайте родителите. Тогава ще разберете и ще осъзнаете всъщност, че това е програма, която се предава. И всъщност някой трябва да я изчисти. Когато никой не е чистил, някой насъбира се и всъщност се струпва една купчина и всъщност от тебе се очаква да реагираш в безусловна любов, в тази карма, за която говоря. Селена да те изпитва, да видим дали ще достигнеш до божествените нива с търпение, с приемане, с безусловна любов. Точно за това в момента, понеже човечеството изключително много натрупва кармичност, тя трябва да бъде изкупена. Точно за това идват и изключително много духовни водачи, изключително много енергии, за да ни помогнат. Ами, вижте, при 2000 години Исус Христос е дошъл, за да спаси човечеството, като изкупи греховете му. И ние тези 2000 години и повече натрупваме нови. Обаче вече край. Няма как. Всичко, което го правиме, не го предаваме на децата си. Тоест, ние го плащаме в този живот. Това, което се случва в момента, тази пандемия, е принцип, в който вече се плаща. Хората, които дигнат вибрациите, осъзнаят връзката с божествената енергия, на духовен принцип, с това, че има душа, че има дух, че тези неща са посредници, че нашия разум е нещо съвсем отделно, че има енергия и нашата душа е тази, която всъщност натрупва енергия, за да може да се осъществи нашето бъдеще. Ако ние не разбереме, че няма как утре да се събудим живи, ако сме изразходили енергията в агресия, в гняв, в ярост, в яд, в обвинение към другите хора, ние ще изразходиме цялата енергия. Когато изразходиме цялата енергия, няма да имаме, душата ни няма да може да направи така, че да имаме утре. Защото утре и вчера е едно, заедно с днешното настояще. Това е директна проекция. Директна проекция, разбирате ли? Душата е принципа на това нещо. В линка съм сложил медитативните упражнения за връзка с душата. За медитативното упражнение за повишаване на енергията може да си поръчате от линка, който е принцип на връзка с душата, 5 елемента в тялото, връзка с планетата, връзка с космоса, за да може да натрупаме енергия, за да може да имаме енергия, душата ни да проектира утре. Нямаме ли енергия, няма как да проектираме утре. Марио, благодаря ти за въпроса. Изключително на време. Престъпват ли границата? Трябва да кажем стоп. Не. До тук позиция, обаче не ги обвиняваме. Това е принцип. Който го направи, смело напред, не е необходимо да прави енергийни практики за връзка с духовността. Тя вече идва в него. Връзката на мъжката и на женската част и на тази духовност на цялото е връзка с божествените енергии. Мони пише, каква е причината да няма какво да си говорим с близките или приятелите. Вижда ли може да се свържеш на друго ниво на любовта? Няма ли е любовта? Няма какво да правиш там. Те имаш връзка с противоположности. Не страдай от това нещо, а виж дали може да си говорите на божествени теми, на любовта, на партньорски, на принцип баща, дете, на принцип бизнес, работа. Виж, има много принципи, в които вие може да направите отношения. Виж къде можеш да изчистиш.
принципа при, пак казвам, при жената, понеже много емоционално тя работи в емоцията си, ако едно от тези принципи не работи, тя прави генерално заключение, нали, че не става в емоцията. Докато мъжкият принцип, той винаги работи с, един, с едно нещо. Там има, няма, като ралеч, страк, страк, има, няма, значи няма, чао. След това следващия, има, няма. Ние не можем да обслужваме много състояние едновременно. Разбира се, има мъже, които могат да го правят в женска енергия. Смисъл и принципа на, човека е да обедини мъжката и женската енергия, защото следващото ниво, следващите измерения, в които ще влезнем, това са когато мъжът и жената са в едно в тялото, както е бил Шива. Както и в иконите, знаете, ги рисуват по църквите на ангелите. Ами, то не е нито мъж, нито жена. Нали, така ги правят, защото знаят и принципа, в който дигането на нивата нагоре, нямаш разделение. Нямаш разделение на мъж, нямаш разделение на жена. Ти съчетаваш и двата принципа. Съчетаеш ли обаче и двата принципа, ти не можеш да, обвиняваш другите хора. Ти не можеш да кажеш, това ми е враг, защото ти разпознаваш врага ти, че той е в тебе. Ако ти кажеш, че това там е твоя враг, това означава, огледалото показва, че имаш враг вътре в себе си. Ако го мразиш, значи ненавиждаш себе си вътре. Търси този баланс, в който по някакъв начин да не да минеш напред. Защото петото измерение е, си го представете, принципа, в който ние минаваме, балансирайки мъжката и женската енергия. По едно въже. Само тези, които могат да балансират мъжката и женската енергия, т.е. принципа на цялото, на божественото, т.е. да, не се олицетворяват с, едното и с другото, защото това е крайност, пак ви казах, тези, които силно обичат, силно мразат. Направиш ли го това нещо, падаш от въжето. Принципът е, че не трябва да имаш такива мисли в главата и в себе си, като цяло. Избягвайте сравнителните степени. Примерно, в, изреченията, по-най, не сравнявайте. Това, което ви казах, не дейте да влизате нито в едната, нито в, другата крайност. Позицията е изключително важно, обаче без да осъждам и без да виниме, хората. Дистанцията е нещото, което е изключително важно. Държали ми ги на дистанция, ние ги харесваме. Ние може да вкараме принципа на любовта. Влезнат ли в нас, получили се при възрастността, тогава го има принципа на, душите близнаци, на душите сродни, които като цяло, нали, виждате какво се случва. Принципа, в който помислете дали е добре, защото всяка душа има собствен път да натрупа собствени опитности. Понякога е хубаво, когато заедно върват до известен период, обаче няма как, получава се нещо като, сиамски близнаци. Проявяването на сиамските близнаци е точно това нещо, за да може две души да си вземат урока с тази привързаност. Ние знаеме, че е изключително трудно двама човека да живеят в едно тяло. Нали? Слепени. Това е принцип. Един от другите принципи е да говориме с нашите близки, нашите роднини и да ги обединиме върху тази теза и тема, която изпоменах за нехаресването, за да може да има ясна комуникация. Когато има ясна комуникация между близки, между партньори, кой какво и къде му е мястото, тогава има дискусия, тогава се получава доверие, ти говориш, аз говоря. Ти си казваш твоите неща, аз си казвам моите неща, а не контрола, в който единия иска да наложи мнението на другия. Няма шансове този, който иска да наложи контрола. Рано или късно гордостта ще му изиграе
лоша роля в страдание, което ще се прояви в тялото му. Ако той е прекалено силен, тогава се проявява към децата и към партньора. Защото има хора, които са с изключително силна мисловна дейност. Ани пише, когато имаме неизвестни отношения с починал човек, какво да направим? Благодаря. Благодаря ти за този въпрос. Наистина, аз споменах, че имаме такива връзки с майките си, когато обаче майките вече не са на този свят. Печата, щампата, тя остава като програма. Затова има методи, с които да се прекъснат кармичните връзки и да се направи среща с човек, близък човек от духовния свят. Тоест, това, че го няма на физическия свят, не означава, че не може да се направи прекъсване на такава връзка и връзка с човек от духовния свят. Защото в невидимия свят нещата се случват. Това, че ние не можем да ги видим, те пак се случват. Програмата си работи. Ако нямаме изчистване на това ниво с майките, заминеме ли си от този свят, трябва да предподпишеме договор, в който да се върнем да си вземеме урок. Ако го направим в този живот, на физическо ниво с такава практика, свързвайки се с божествените енергии, с духовността, тогава бихме могли да получим позволение да прекъснем тази връзка. Има такива енергийни методи. Нива като рейки помагат също в това човек да се настрои на тази вибрация. Направих едно медитативно упражнение, което ще ви изключително сложил съм го в линк. Може да си го поръчате от сайта, което е за освобождаване на човека от такива връзки. Много често хората не знаят какво да направят в невидимия свят. Те усещат, че имат някакви проблеми. Обаче с това медитативно упражнение всъщност давам пътя, методиката, водя ги, в който се виждат тези връзки, които не са подходящи за човека, които му пречат за това да постигне неговата мисия, да продължи. И всъщност той се освобождава от тях. Това е самото медитативно упражнение. Всичко става за... Много лесно става, въпросите стига да знаеш пътя, т.е. да видиш пътя. Така че всеки от вас, който иска, може да си го поръча. Принципи на чистата комуникация е принцип на чистите сметки също. Ако имате задължения към някой човек, оправете ги. Ако дължите пари, раздължете се. А ако някой ви дължи пари на вас, си ги поискайте. За да имаме чисти взаимоотношения с близките, оправете тези неща. Направете обмяна на енергия. Изчистете. Има ли проблеми, които седат вътре и ви ядат? Няма как да прекъснете кармичните взаимоотношения. Няма как да изчистите отношенията с близките. Винаги ще пречат. Смисълът на това да имаме добри взаимоотношения с близките е когато ние изчистиме комуникацията, когато има обаче усилие от наша страна. За хармонични взаимоотношения, естествено, не помагат и на празните обещания. Тоест, когато обещаете нещо, спазвайте си думата. Има ли обещания? Не са ли спазени? Имаме затлачване на взаимоотношенията. Даже през поколения могат тези обещания да натежат върху кармичните зависимости и това човек да страда след време. И поколенията да страдат. Защо? Защото има обещание по рода, обаче то не е спазано. Малките неща. Обаче се натрупват и след това става океани. Така че обещаете ли нещо, знаете, че е хубаво да си спазите обещанията.
за да може да изчистите взаимоотношенията. Много е важно да разберем дълбоката причина за това какво е чувството, което изпитваме. Защото ние като изпитваме дадени чувства, когато реагираме с близките си, то е повърхност. Обаче смисъл е да разбереме коя е дълбоката причина да реагираме ние така към него. И се връщам пак за методиката на нехаресването. Най-важният принцип е първо да сме сигурни, че изчистваме взаимоотношения и връзките с нашите роднини. Затова има родова линия, затова се раждаме, за да бъдем изключително близки. Ако се отделиме, Вселената, пак казвам, ни праща подобни случаи. Не може да избягаме, да знаете. Магдалена пише, когато имаме неизяснени взаимоотношения с жив човек, който е признал чувствата си и го е хванал срам и се крие и не можеш да се изкажеш, какво правиш. Това нещо, което казваш, можеш първо да го направиш в главата ти, в мисълта. Не забравяй, мислите са живи. Тоест, осъзнай процеса. Осъзнай процеса и го направи ментално към него. Прости му, защото няма смисъл от криене, от срама, защото това не са добродетели. За да имаме добри взаимоотношения, е хубаво, по картите на маста, направи го. Направи диалога в главата, без да използваш нито една негативна дума, без да го обвиняваш, без да го осъдиш, без да използваш тези думи, които, примерно, той по някакъв начин използва. Направи този диалог вътре в себе си и разиграй тази случка, която е станала. Йога дава един много готин принцип, в който преди да си легнем вечерта, ние всъщност връщаме деня назад. И там, където не сме реагирали правилно, ние имаме възможност да се върнем в деня и да реагираме правилно. Защо е толкова важно това нещо? Защото когато заспиме, то влиза в подсъзнателно ниво. Мозъчната кора, всичко се натрупва в мозъчната кора. След това влиза вътре в дълбоките части на нашия мозък като програми. Краткосрочната памет е мозъчната кора от вътрешната страна. Надявам се, ти помогнах. Изчисти го това нещо. Можеш да го направиш в този живот и усети божествените енергии. Благодарността е мудрата на благодарността. На това всъщност се и нарича се и молитва. Молитвата всъщност е да благодариш. Свързвайки се с чисти думи, мисловно, вътрешно, си разкажи на духовните ти водачи, на духовния свят какво се случва. След това можеш да го напишеш. Но използвай позитивни думи, без да нараняваш никой, без да осъждаш. Използваш ли ги тези два принципа, много вероятно е да ти се отключи тази възможност вече повече да не се сещаш за това нещо. И тогава другия човек да има проблема, а не ти. Тогава той ще те търси тебе. И ще ти каже: прости ми. Надявам се, ти помагам с това. Какво правим, когато искаме да говорим с някого, но той ни избягва и не иска да ни чуе. Говори, пак казвам, в ментално пространство с него. Когато не иска да ни чуе и казва не, няма смисъл да настояваш. А ако искаш прекалено много да говориш с него, помисли дали не искаш да контролираш ти нещата. Искането означава контрол. Искането е в бъдещето. Тук и сега не е в бъдещето. Желанията и исканията са свързани с принцип, който ние се свързваме прекалено много с материята. Ще има когато да те чуе. Разкажи принципа на Божествения свят, на духовния. Ако ти си окей,
не си наранил никой, няма какво да говориш, тогава ти ще си в безусловна любов. Тогава Вселената ще ти подреди играчи, приятели, познати, които да ти кажат дали всичко е нормално. Ако ти дадат обратна връзка, че не е наред с този човек нещо, получиш обаждане или той така, значи наистина трябва да направиш така, че да достигне някаква информация до него. Но ако всичко е наред, няма от какво да се притесняваш. Направи дистанцията с близките, но така, че да изчистиш взаимоотношенията. Защото, пак казвам, ако са близко и се сраства, това не е добре. Трябва да има междумолекулните пространства, защо са в тялото. За да ни дадат принцип, в който молекулите са разделени. Нямаме срастване. Среща вече в своя край. А ни пише последния въпрос и всичко ли, което виждаме в поведението на другите, отразява това, което е скрито в нас. Абсолютно всичко ли. Точно за това ние не можем да видим пред нас 7 милиарда човека. Ние виждаме точно това, което с което може да работим. С това душата ни колко енергия в запас натрупва, за да може да отработиме, ако искате даже назад в поколенията, кармичност. Така че, натрупвайки енергията, ползвайте го това упражнение, което съм дал, медитативното за натрупване енергия, всъщност имаш възможност да отработваш, да решаваш задачи. Благодаря ти за този въпрос. Петя, благодаря за знанията. Криси, темата е много голям интерес, но ми беше благодаря много, Асен. Приятели, благодаря ви още веднъж. И така един час мина като за мен много бързо. Благодаря за въпросите. Задавайте и тези, които гледат на запис, задавайте вашите въпроси, ще отговориме. Тези от вас, които имат теми, които искат да предложат, за да може да ги направим другия четвъртък, заповядайте, напишете, коментирайте, бъдете активни, защото това, което е вътре, всъщност това се случва и навън. Още веднъж ви благодаря за отделеното време. Бъдете здрави и с чисти взаимоотношения с околните, близките. Благодаря много. До скоро!